Здравейте, уважаеми зрители! В това издание на HR на месеца лице е Екатерина Караризова. Доскоро тя беше ръководител човешки ресурси на Schneider Electric България, а днес вече тя е на една още по-отговорна глобална позиция, като е позиционирана в офиса в Париж и отговаря за набирането на висши ръководни кадри в глобално отношение. Цялата й длъжност е бизнес партньор човешки ресурси на стратегическите функции в глобалната верига за доставки. Здравей, Катрина! Много се радвам, че успя и ти благодаря, че успя в този кратък период, в който всъщност си в София, да отделиш време, за да направим тази среща и да разкажеш малко повече за себе си, като един професионалист, който вече почти 20 години работи в Schneider Electric. И разбира се, да кажеш малко повече за постиженията на компанията. Schneider Electric е глобална компания, която се позиционира като лидер в енергийния мениджмънт и автоматизацията. За компанията в световен мащаб работят над 160 000 служители, които се намират в 130 различни държави. Ако продължа малко с цифрите, през 2015 година оборота на компанията е близо 27 милиарда евро. И една цифра, която аз винаги много съм обичала за тези 20 години, не се е променила, а именно, че всяка година компанията отделя 5% от този оборот за развитие и внедряване на нови продукти или за подобряване на съществуващите продуктови гами. И всичко това с цел да отговаряме на променящите се потребности на нашите клиенти, но и с отговорността да опазваме околната среда, да даваме решения за енергиен мениджмънт и да осигуряваме достъп на повече хора до потребление на електрическа енергия. Винаги сме вярвали, че енергията е в основата на живота, а за нас тя е и професия. Дали можеш да разкажеш малко повече за себе си, как се насочи към човешките ресурси? Както самата ти каза, аз започнах да работя за Schneider Electric преди повече от 20 години. Тогава екипа беше 12 човека. И общо взето не съм започнала като човешки ресурси, аз започнах с маркетинговите комуникации, за което съм много благодарна, тъй като успях да опозная клиентите. Аз и до ден днешен съм страшно привързана към търговски офис и много обичам търговците, защото те са най-близо до клиентите и с тях е много интересно да се работи. Това са едни много отдадени на клиентите хора. В край на краищата, това, което прави разликата в една компания, са хората. Как се озовах в човешките ресурси? И няма нищо особено интересно. След 5 години в маркетинговите комуникации в една малка организация, възможността за мен беше да променя кариерното си развитие. В точния момент имах тази възможност да започна да работя като специалист човешки ресурси с повече асистентски функции. След това кариерното ми развитие, имала съм доста шанс да получавам възможност за ново предизвикателство, когато съм била готова да го поема. И така през 2005 година станах менеджер на търговския офис. През 2011 отидох в глобалната фабрика в Пловдив и открих индустриалния свят и едни други специалисти, които са също толкова вълнуващи, колкото са търговците, но са доста по-подредени и дисциплинирани, индустриалните инженери. И след това, преди 2 години, 2014 година, започнах работа в хедквотъра на компанията в Париж. Как успявате да се справите с един глобален проблем, глобално предизвикателство за повечето специалисти по управление и привличане на човешки ресурси, а именно намирането и привличането на специалисти както в областта на информационни технологии, така и инженери, тъй като ти вече разказа, че и много инженери работят в Schneider Electric. И има ли разлика при привличането на високите позиции
между привличането на инженери и привличането на IT специалисти? По-скоро IT менеджери, може би. Ще започна с това как привличаме хора да работят в компанията. Ние имаме късмета да имаме с годините изградена силна работодателска марка и винаги сме намирали хора, които да искат да се присъединят към екипа. Естествено, че сме изпитвали понякога и затруднения с намирането на специалисти заради конюнктурата на пазара. Когато не намираме определени профили, си ги създаваме, даваме шанса на млади инженери и специалисти да започнат работа при нас. Инвестираме в обучението им и изграждаме онези компетенции, които са необходими. Когато имаме шанса да намерим профил на пазара, който отговаря на потребностите на бизнеса ни, естествено правим външни назначения. IT специалисти в България имаме много ограничен брой, така че пазара на IT специалистите за мен не е толкова познат и не бих могла да навляза в детайли, но пазара на инженерите е доста труден. Еднакво това касае индустриалните инженери и търговските инженери заради спецификата на компетенциите, които са необходими. Инженери, които да имат търговски умения, са рядкост. Индустриални инженери, които да са обучени в принципите на Lean Manufacturing, също трудно се срещат в България. Но това, което казах в самото начало, ние имаме изградени кариерни стъпки за развитие и кариерни обучения, които позволяват на млади специалисти с основни инженерни познания да добият тези компетенции, които са необходими на организацията. Катерина, би ли разказала повече за човешките ресурси в българския офис, в софийския офис? И въобще, то не само, вие имате офис не само в София, може би да разкажеш повече и за фабриката и като цяло за развитието на компанията, тъй като започвате, както ти спомена, от 12 души, вече сте над 1000 или около 1000 човека. Да. Практиките по управление на хората за Шнайдер са глобални. Много често ние с другите ми колеги от човешките ресурси казваме, че имаме щастието да адаптираме глобални политики. Какво е характерно за философията по отношение на управление на талантите в Шнайдер? Това, че ние считаме, че всеки един наш служител е талант, а очакваме от лидерите в компанията предимно да изграждат екипи и да могат да идентифицират и да развиват таланти. Важна характеристика при нашия подход в управление на хората е също ние разчитаме много на многообразието. Като глобална компания за нас многообразието създава синергии. Като различността за нас е различност на култури, различност на нации, различност на концепции, различност на народности, на езици. В Шнайдер, например, се говорят 52 езика, независимо, че официалният език е английски. И всичко това създава една разнородност, от която ние извличаме различна синергия, както казах. Би ми се искало да кажа всъщност също и, че за нас е важно да гарантираме равнопоставеност на половете. Затова в Шнайдер могат да се видят жени във всички професии и на всички нива в организацията, като се започне от нивата под управителя на компанията и се стигне до всички редови нива в локалните организации. Знам, извинявай, че те прекъсвам, но знам, че една от вътрешните награди, която си спечелила Трофис, е именно за съществуващата равнопоставеност на жените в Шнайдер Електрик България, за проекта за фирмен календар жените на Шнайдер Електрик през 2008 година. Така че явно наистина тук... Да, всъщност този трофей
всяка година в Шнайдер се организират тези трофеи, които възнаграждават най-добрите практики. Променяли са се в годините точно какви са областите, в които може да се кандидатства. Всеки служител може да кандидатства, но ние в повечето случаи участваме като екипи, защото сам човек не може да направи и една стотна от това, което може да направи един екип. Тогава ние се похвалихме през 2008 година по един много интересен начин. За мен беше интересно изживяване като жена да участвам в заснемането на този календар и много интересна визуална концепция. Но се похвалихме, че в организацията в България има наистина жени на всички нива в организацията и във всички професии. Тогава имахме колега, която беше началник склад, и по-женските професии, за мое съжаление. Аз винаги казвам, че има малко повече жени в човешките ресурси, отколкото трябва да ни мъже за баланс. Но през човешките ресурси, през финансовите отдели, през покупките, в маркетинга, в търговския отдел, навсякъде общо взето имаше едно силно представяне на жените, на млади, красиви, талантливи жени. И днес продължава. И не толкова млади. Да. Важното е, че традицията продължава и до днес в тази област. Точно така. Продължава и до днес. Какво предвиждат плановете за развитие на Шнайдер Електрик? Плановете за развитие на Шнайдер Електрик в България са свързани с развитието на завода и на търговски офис. Завода в Пловдив е един от най-големите заводи в Европа и това, което може да очакваме, че ще продължи да произвежда някои от новите продукти на компанията. Характерното за търговския офис пък е било, че специалистите на търговския офис в България са подкрепяли търговските звена в по-малките държави около България, визирам Албания, Косово и Македония, има изградени дългогодишни връзки на сътрудничество между тези екипи. Така че българските търговски специалисти ще продължат да работят и да подкрепят по-малките организации. Характерно е също една тенденция на създаване на регионални отговорности и един много интересен пример в това отношение е, че директорът за проекти за Югоизточна Европа е българин и е базиран в София, което ме кара да мисля, че все повече българи биха могли да поемат регионални отговорности и че българският екип ще продължи да работи за регионални проекти. Екатерина, би ли могла да разкажеш повече за уникалните политики, практики, инициативи в областта на човешките ресурси за компанията? С голямо удоволствие. Една от интересните програми, с които ние развиваме млади потенциали, се нарича Марко Поло. От една страна, програмата Марко Поло дава възможност на локалните представителства на Шнайдер да направят дългосрочно планиране на компетенциите и профилите, които са им необходими, а от друга страна на младите специалисти в тези организации да заминат в чужбина, да придобият в рамките на година-две тези компетенции и да се върнат отново да работят вече като утвърдени специалисти с целия резерв от знания, умения и компетентности, който е необходим в собствената си страна. Характерно за Шнайдер е, че дава почти безгранични възможности за кариерно развитие заради глобалността на компанията. Вътрешната мобилност е нещо, което се среща много често и е част от кариерния път на много колеги в Шнайдер. Самата аз съм такъв пример. В момента в Франция на различни нива и в различни организационни структури работят още 5 човека. Последните 2 ще се присъединят към глобалните екипи на компанията през това лято. Така че една такава организация като Шнайдер дава възможност
да се работи в различни професионални сфери, да се работи в различен международен контекст и на различни иерархични нива. За мен това е нещо много ценно и обяснява защо една част от служителите на тази компания, дори започвайки веднага след университетската скамейка, успяват понякога да се пенсионират в компанията. Много е нетипично, но е факт. Компанията като цяло има сериозно застъпена дейност в областта на корпоративна социална отговорност, благотворителност. Какво би допълнила? Какво би разказала? Ние имаме от много години, в момента не мога да кажа точно от коя година съществува фондация Шнайдер, но някъде от 80-те години на миналия век, мисля. Фондация Шнайдер винаги е подкрепила или хората, които са в слабо социално положение, като им осигурява достъп до работни места, свързани с електрическия бизнес, обикновено техници, или дава достъп до потреблението на електрическа енергия. В Шнайдер Електрик България от години наред ние работим с различни фондации. Мога да изброя Заедно в час, и аз мога, Български червен кръст и редица други проекти, които сме подкрепили местни организации, работещи с хора в неравностойно социално положение. Екатерина, още един път искам да ти благодаря за това интервю. Много е ценен този международен опит, който ти имаш, и рядко в нашата рубрика успяваме да представим такива специалисти. Така че наистина за мен беше чест. Благодаря ти и пожелавам успехи и все такъв кураж и вдъхновение. Аз искам да благодаря за поканата. За мен винаги е удоволствие да говоря с вас.